Небронс, тук при мен са Warden, Shutdown и Bandy MC. Днес ще снимаме на Майнкрафт оцеляване. А между другото хора, аз тръгнах да търся таковата на място за къща. Ако искате да IP, ние сме в Ironcraft, IP няма да има за вас, защото сте лоши хора, близкам се. Трябва нещо да има, кой се телепортна до мене, Небронс, ще е. Така, Тук някой си направи някаква стана. Warden и ти се телепортвай. Аре, И аз се кача. си, Оле, факт, малко, защото омага, как ми дропи FPS. Shutdown, как се казваше, бе? Shutdown се казвам, бе, как да се казвам. В смисъл в Minecraft се казвам такова сон. Това ми е нещо като премиум атите. Абе, да. И аз ти изпратя. What? Михо, тук ли ще си? Не, място. На мен малко ми лагваш. Приемам, изчакай. Мене FPS ми падала да спати. Аз сега ще чупа да не. Банди лава ли ти ли къснеш? Гордо. Бът. Има... Тук е 8 FPS. Не ми дропи, бе. Аз затова не снимам. Бронз, те къде са, бе? Тук някъде Его Банди MC, Бандито и Shutdown. Някъде Не знам къде са, Диана. Шаша грифа. На бандито е той XXX. Да, билдблок. Ама да, аз мислех, че някакъв детна ще издибера. Мога не можа да взема колша, бе. Добре, аз не разбирам в тези сървъри. За какво привитват такова, брат, този такова? Спайдермен. Омага, това е нещо като ръбни. Хора, аз съм въпър. Хора, аз съм... Спиндър. Как се казва спиндър? Хора, Да. аре да живеем в прави, защото аз намерих. Маре. Обаче, Аз се в смисъл, те са глупо опала, ще да паднем. То спиндър е разбит като ли. Ама, оле, не, чакайте, че не може да се чупи, не са телепортвали до мен. Да, добре. Не, чакайте. Обаче, знаете ли какво? Ето го, вижте надолу. Аз съм аз. Равин! Равин и... Оле, ето тук някой живее. Тук няма... Фал демидж, сега се леплена. Няма фал демидж. Да. Аре, аз ще да отида в тук сявай. Изоставена мина. Не, това не е изоставена мина. Оле, хора. Обаче някой е толкова беден, че и грифа. Ето тук продължава. Добре, пичове, айде за смисъл да се живеем тук някъде. Грипи. Ай сега, този път пак ма телепортни, защото... Грипи! Те. Не, губи. Някой губи. Аре, аз пак не я. Пак ли паднах някъде, бе? И аз пак. Заключи ги. Ексен бил Оскар. Пак и аз паднах. Айде. Чакай. Аз се направя. Аз айде тук оста. Камък, кое? Толкова банди взем ще още. Оле, надолу колко продължава. Оле, надолу има равина. Ей, файра. Взели ти да има ли, брата? Не. Аз ти забол. Къде, бе? Небронс, обаче да намерих. Обаче знаете ли какво? Няма ми кол. Ние намерих тончо. Аз тук намерих също тончо. Тук навсякъде е пълно с торчове, бе. Аз съм на бедре. Аз съм телепортнал до него. Ще се върнем да я. Банди. Коречи. Банди. Ко? Преми. Аз тук съм... Аз си намерих място къде ще живея. И на мен ми приеми. Значи тук сме в равина, се излизаме. Тук много започнахме да се губим. На кой? Значи, пичови, аз си харесах място. Тук ще живея аз. Тук вие... Няма да живеем в Африка.
И да знам както искате, ама аз... Оле, Получим материали, което... там има Може един да. крипър и смятам да я стрелям. Аз съм първи, ало. Хубаво, ма Аз аз... всяка ми се прищя да съм с X-ray. Абе, неделя ползваш щитове, елате. Еми, Еми, няма смисъл, бе, те хубаво хора. да, знам, ама. О, намерих колат. Yes. Бати Поне ти колат. намери нещо. Аз отивам на лов за крипър. Много за крипър. Аз тук си намерих дупка, къде си живял. Ще си взема и дърво. О, още колко. Абе, те тук какво правят? Не ги знам да кажа. Някой... Какъв си ти, бе? Някой тук цепи с мрака. Това си ти, бе, Тони. Не. Бирам с кола, не ми бара кола. Не му баря, ало. Кенце. Някой е. Огъкът. Аз съм цепна продължава. Аз си намерих. Избега, не! Това беше много. Ей, тук аз ви, пичове, аз викам, ей, тук си живея аз. Добре, Ами, там... На тебе, тук смятам да си живея аз. Защото е доста яка платформичка или... Човек, аз бях и тука. Доста готино. Бягайте. Си взема оградки. Искам да взема оградки, защото съм циганин. носък! Бази. Не бронз, малко и кратък. Лардан, искаш ли да те бутна? Томаче няма пи. Покажи пи. Ами, аз мисля, че под Лардан има Не, дърво, няма. така че мога. Има. Оле, тук намерих нещо като... Маче, спалнер да ми. Тук... Да. Стига, бе! Някой му звъниш телефон. Кой бе, аз ли? Не, аз. Защото прекъснато. Върли си брато, да. Стига, бе! Това без да исках го направих. Да, нещо бута през... Стига, бе. Взима имидж. Поне са бута. Оле, така ми лагва. Как това горе, не бе, бре? Малко ми цепи на мен има. На мен и не малко. Поне на мен. Те са фокусира. Аз ви напускам, намерих си още коя. Стига, човек. Аз дори не знам къде сте. Той има нещо. Няма да затрупам така, че няма да излезеш. Пичови, аз ви предлагам, аре да слезем додолу да равим. Вие къде сте? Няма да намерим някой. Тегляме чай. Айде да живеем. Мотор за пътка е. Къде? Малко тъпо, че няма фон демидж, ма. Телепортни ма банди. Не дей! Искаш ли? Значи, ето тук си намерих място на гъбите. Аз ще си живея тук. Али телепортни ма, бе. Дали не са да е. Ето го. Не, Все едно не съм го направил. аз тук ще си живея, елате лудия. Даже го нали. Айде, Чай, телепортвай. Чай. Значи, къде живея, елате? Аз съм нос. Кажи ли ще бе, аз ще бе там. Абе, айде, телепортвай, бе. Край са. Айде, телепортвай. Добре. Аре си я скарайте като... И 50 000 пъти му казвам да му телепортне, той не е. Ой, е. Сега сега почват на веки. Продължение. Сега ще... Колкото нали, едно знали сега с много. Здравейте, приятели, тук сте в нов епизод. Всички на платформа. Тук продължаваме оцеляването, аз съм надявам се. Аз си прав. Аз искам си правя нещо, като съм там, нещо подобно, не знам. Къде копа е? Никакво тук тече вода и аз. Ти долу ли си, бе? Да, нещо
Гениално. Аз не мога да видя, не мога да рейна. Първо ще си направя. Първо, аз не знам. Ето го е. Те двамата са долу е. Човек, остане. Ей, много дребните. Аз се чувам къде живея. Ако искате, аре. Ти пък къде сте, бе? На тебе ли Погледни го да го. само да ти кажа? Къде е? I will kill the people. Къде го е? Сега ще го kill. Аз ще скоча долу. Абе, само ти нямам меч. Как скопирайте по-да мръща? Намерих си чест, брато. Небронс, ти там ли ще живееш, бе? Да. Значи, мен, аз ще Тук някой живя, някой живя. Някой живее, някой живее. Може да му взема чест. Не може. Привейте. Аз си живея тук просто. Си направя. Той има също. Добре, аз мислих да се излинат от търги. Само. Аз мислях, Точно сега пада. аз мислях да излезна от това ръги и си направя някъде хубаво бял. Бял човек къща. Тук И аз това искам да направим. Окей, където съм тук, не е твой. и някаква къща. Аз се качвам нагоре и сигурно ще живея. Ей, тук аз ще живея. Преди да искам да взема горе. Аре да гледам горе. Найс. Аз живея тук. Ние с Боже тук ще сме съседи. Нека да сме съседи, бе, И той аз съм ми съсепе. Виж, че аз къде живея? Ни то и аз. Окей. Ей, тук. Боже, ние с теб ще си пием кафе. Значи аз живея. Аз ще живея. Айде, сега. Той каза на нещо. Намерих злато. Ставаме богати. Ще е злато. Тук всичко се развиваме. Оле, тук бати моторите. Една. Значи ще е злато, ще е сайран. Аз път тръгнах да чупа дърво с кирка. До едно оцеляване почнахме с дърна работи. Да, вярно е всъщност. Искаш да живеем на Макс. Бати, аз тото се набутах къде да живея. Много грано. Ало, така. То и аз до някъде живея. Бати, Абе, Шадаун, имаш ли кол? Даш ли малко? Аз имах 14 на ръце. Мати 25. Скин на този Супермен. Откъде? Супермен. Супермен с очила. Да, бахна в чуди. Да, аз викам откъде имам Workbench, къде нали се намерих. So dangerous. Арите. Така никой да не ми краде дървото, защото Защото ще го бием. следвате дебора. Само да не ми гриф от къщата, защото това ще е бат самоубийство. Да, но тази къща трябва да се разширява още. Интересно. Да можеше и аз да снимам на моя хубав компютър. Нали направо лигата ми върви с 60 FPS на Verify. Да, бе. Да, право е. Цепцето моят компютър няма сбия. Само малко. Ето тук скачвам. Тук има само. Така.
Ей, така се направим тук една къщичка. Хубаво за... Аз съм като някакво... Китайски не трябва. Пещера. Съседе, какво става, бе? Нищо. Строиш ли? Строя. Работе. Аз тук си правя покрив в планината. Смисъл. Обаче хора от 9 цъках survival и намерих 14 голд. Криптон, къде е тази гра? Аз къде ще излизам? Моля, искам да виж идеално някакво. Що ми така? Престъпно мисли ли? Направи си тук порта. Къде ще излизам? Давай, знам аз колко се направи. Без напрежение. Вижте. Да, че ние сме много в геймплея. Всеки геймър започва за това. Обаче тъп беше от къщи, нямат прозорци, като сме в минута. Но то е ясно, че това грабо ще го чисти, така че моята опатка. Слава много модерна опака. Това е нещо правилно. Цели 6 торча. Ало? В момента снимаме изчезни. Менталисти! Как го изгърна? Изчезни. Да беше дошъл по-рано. За така снимаме. Само изчезни. Момент да снимаме. Изчезни! Така е. Добре. Ами така да пичове, ние за какво сме почнали? Трябваше да дойде по-рано. Давай, шанс. Не шанс. Ами да. Това беше биг буф. Ми дейте, че пак ще го садните, бе. Ой. Ми дейте, че пак ще го садните. На, тук си. Ето моят модерен покрив. Най-модерния. Ами я да видиш, бе. В момента Не майна. О, Тук е криптон. просто да съм виж. И аз имах такива проблеми, не го правих. Ся. Това ми е мини джукузи. Интересно. И аз ще толкова забавен. Оф, Ето това е човек. Те ще пишем на Гошко. Ами аз сега в момента... не знам какво ме е толкова, ама ще го използвам за кофе. Ама ня... О, аз имам две колове. Две колове. Колове? Абе, Банди измисли нова дума, бе, човек. Между другото, писах на Вибус Парагус на 20. Много Оле, тук намерих нещо. да не се легави, защото след случай е доста голям. Обаче аз е Модерен покрив. Хора, аз тук намерих нещо. Не, ела ти да видите моят модерен покрив, верно? Не мога да съм модерен покрив. Я. Да, но я бро. Мен най-мърза да го правя така, че... Пушвам клипа. Защо като се съблюдавали? И ще първо къщата на следващия епизод ще ви покажа. Чао. Леброн си снимаш ли? Абе, Банди. Леброн. Да. Снимаш? Да, фотосът ми се... Добре, бе, Гоша, да. Оле. That's my mini house. Ta-da! Абе, Банди. Ти с коя Снимаш ли, програма бро? снимаш? Давай, какво? Аз вече в момента не. С кого снимаш към тази? Не, бандикам. Не Банди. ти. Я да Сега ви това ли видя. направи втора част? Я да ви видя къща. Браво. Аз вече направих. Всеки ми изкопира пътеката. Така ли? Ема, Не се едно.
А, така. Какво да е готино. Добре. Абе, пука ви, аз не мислих много да знам къща. А, стига е. Как? Не. Пичме. Много не бро. Как викаш такива има? Много бро правите. Не. Ако ти намеря къщата... Да, я. Давай ти говоря и аз... Липсва ли ти? Аз говорих с него. Не, просто майна, защото... Не знам и аз ти... Абе, Много по-детка. Виж. Давай, аз защото смисъл там. вече няма значение. Абе, давай, не сме. Пука ти. И сега, аз съм готов. Къщата ще му направя утре. Защото ми е много тъмно. Аз няма да играя да утре, защото... Аз сега пробвах. Аз няма какво направя. А? Мой да добавим един приятел. И Бошпара. Няма да е името. Ти му го измисли. Да, верно. За това. Мен. Аз не станах хубаво. В смисъл, крутон бранитка. В смисъл, варна. Добре. Тя че справя. Някой снима ли още? Да. Окей. Що Колко питаш? време ще направиш този каван клип? Не знам. Базикът. Още меничко. Още маничко. Ама, Още маничко. Окей. Всички сме гощи. Боже. О, Гошо, какво правиш? Идеално. Кажи Гошо. Какво е, Гошо? Не знам Гошо. Ти на отбора ли ми се правиш, бе, Гошо? Малко на ненормален. Мах се от тука, е, Гошо, ей. Ой, Има. това е тази къща. То дори ми пречи на къщата, той пречи на... Еми, щяка аз това току-що го открих, бе, човек. Тук бутам стените, има път. Ари, мах се от тука. Между другото, Уардън... Ще се сложа при вате. Между другото, Уардън и Неброн са братчети. Забележи как... Бе, хората откъде знаят, бе, в момента. Просто казвам, че и аз не знам. Оле, Забавно. нали. Да. Мой приятел знае, че ние двамата сме братовчеди, па собствения ми братовчет не знае, че ми е Кой правиш братовчет. къща си ти, не разбирам. Аз ще поизгледам на другите къщи. Аз тук правя някаква мина, аз не правя къща, човек, аз правя мина. Тук само бутам някаква стена и... Моята мина ще отворя хада, това ми е тук. Мина отгоре. Мина отгоре, а? Виж колко умно. Еми хора, аз мисля да приключвам този клип. Ако ви е харесало, лайквайте и очаквайте втория епизод на Майнкрафт оцеляване. До скоро! Много прекъснател. Дори да ни играеш на креатив.